Добър вечер, започва Спортът on Air. Аз съм Лора Галева. Днес се изиграха 7 мача в турнира за Купата на България. Старши треньорът на Реал Мадрид Жозе Мауриньо отказа да отговаря на въпроси относно мачовете с Барселона. Тази вечер белият балет гостува на Майорка в среща от Примера Дивисион. Преминаваме към шахмат. Мъжкият ни тим прави истински фурор на Европейското отборно първенство по шахмат в Гърция. В петия кръг националите ни победиха Германия с 3-1 точки и вече са еднолични лидери във временното класиране. Ден преди мача с Реал Мадрид, халфът на Барселона Шави Ернандес разкри силните страни на каталунците. Вижте. Лора Галева. Добър вечер, Лора. Какво е най-интересното при вас? Здравей, Веско, добър вечер. Поне 2 нови попълнения се очакват в Левски през зимата. Всички подробности ще разкажем в спортните новини. Левски, който все още не е продаден. Вървят ли тези обсъждания в форумите на сайтовете? Вървят. Нали, с пълна сила? С пълна сила. Да. Отборът на Аржентина остава в битката за трофея на тази годишния турнир за Купа Дейвис. Давид Налбандян и Едуардо. Как завърши матчът, ще разберем от нашия репортер там, Десислава Жерманска. Добър вечер, Деси. Здравей, Лора! Добър вечер и на зрителите на България on Air. Баскетболистите на Левски. Така се разделяме. Гледайте и късната ни емисия малко след 22 часа и 30 минути. Приятна вечер! Estas iniciativas son estimuladas por el gobierno, tal como el portavoz del Partido Verde Austriaco en Transporte, Christoph Korcher, explica. Creo que es un gran potencial alrededor de todas las ciudades. Moverse en bicicleta en Viena es una escena diariamente repetida en la cultura austriaca, pero actualmente su uso está pasando de ser un hobby a ser una forma de ahorro ante la creciente subida del precio de la gasolina. Con el buen tiempo, esta es la alternativa perfecta, pero ¿cómo se resentirán los bolsillos de los ciudadanos cuando las condiciones meteorológicas no permitan esta opción? El encarecimiento del petróleo repercute en la economía de todos. Lora Galeva, Hispan TV, Viena. De refugio son denegadas porque alegan que no hay motivo político para concederlas, que esa gente no está en peligro y que se puede ir a casa. Nada más conocer la noticia, el embajador iraní del organismo, Ali Asghar Sultania, se dirigió hacia la residencia de la familia del fallecido para expresar su pésame en nombre de la República Islámica. Ha sido una noticia muy triste. No solo palabras cuando se dicen de corazón. El embajador iraní del OIA, Ali Asghar Sultania, estaba totalmente apenado y conmovido tras el trágico accidente. De parte de todo el equipo de Hispan TV, nuestras más sinceras condolencias a la familia del fallecido. Lora Galeva, Hispan TV, Viena. Вижте какво сподели стратега за предаването резултат в следващото интервю. Виждаме всички. Има... От екипа на предаването благодарим на Димитър Пенев и му пожелаваме успех в реализирането на целите в професионално и лично отношение. Случките са много, но нека той така първата, когато се запознахме преди толкова години, когато се качих за първи път при него, ми беше лесно. Но после изживях нещо друго, което нека той да си го разкрая. Значи, за... I remember. Very good. And do you know something else in Bulgarian? Yeah, I know how to count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And how do you say 2012? Oh God.